Окончателно България отива на седми предсрочни парламентарни избори през есента. Причината – 50-то Народно събрание се провали в опита си да излъчи редовен кабинет. В този час групата на Има такъв народ, която получи последния шанс за съставяне на правителство, връща мандата на президента неизпълнен. Нели Тодорова е на Дондуков 2, ще ни каже, пристигнаха ли вече представителите на партията в президентството, Нели? Здравейте, всеки момент очакваме представителите от Има такъв народ да дойдат тук в залата, където да се срещнат с държавния глава и на практика да сложат точка на опитите да се формира правителство в рамките на 50-тото народно събрание. Знаете, първия мандат, опита за съставяне на правителство с първия мандат се оказа неуспешен, с втория също. Явно това се случва реално и с третият мандат. Всеки момент очакваме хората от Има такъв народ да дойдат тук. Знаете, въпреки преговорите, които бяха проведени, те така и не успяха да съберат нужните гласове, за да формират правителство. Дават ми знак колегите, че представителите на Има такъв народ вече влизат в залата, където реално ще върнат неизпълнен мандат на държавният глава. Какво ще си кажат и дали ще се обсъди от тук на там ситуацията с държавния глава, ще разберем малко по-късно. Иначе стъпките от тук нататък реално Румен Радев ще трябва да назначи следващо служебно правителство. За втори път ще му се наложи да избира от списъка с хора, които биха могли да бъдат назначени, а не сам да посочи екип, който да управлява като служебна власт. Според различни разчети, в зависимост от това как ще се проведат консултациите през тази седмица и кога ще бъде назначено следващото служебно правителство или пък преназначено сегашното, евентуалните седми предсрочни избори, на които ще отиде България, ще бъдат 13 октомври или 20 октомври. Разбира се, датите са просто като математика изчислени, в зависимост от това как ще продължи процеса, е възможно и на друга дата да отидем на избори, но на практика за седми път България ще избира народни представители в рамките на последните 3 години. Очакваме всеки момент. Това, което можем да припомним накратко е, че въпреки усилията и воденето на разговори между представителите на Има такъв народ и останалите в 50-тото народно събрание, те така и не получиха ясен отговор от Продължаваме промяната, Демократична България. Категорично им отказаха ГЕРБ, ДПС, които са заедно с Делян Пеевски също. Другото ДПС, като че ли, или не като че ли, е ясно, даде подкрепа, но както и да се правеше математиката, реално Има такъв народ, не могат и не успяха да съберат 121 гласа, за да може да се формира правителство, което да е стабилно. В този момент влиза държавния глава, да чуем какво ще си кажат. Има такъв народ. Първо, искам да ви благодаря за усилията да оползотворите успешно третия последен мандат в една много сложна политическа обстановка. Спиралата от избори без резултат продължава да се завихре и това вече не само предизвиква разбираемо раздразнение, но и отключва редица деструктивни процеси. Блокаж на редица институции, отчуждение на гражданите от демократичният механизъм на изборите, а дори съмнение в парламентаризма като ефективна форма на функциониране на държавата. И решението на тази вече твърде дълго продължила политическа криза е в ръцете на политическите партии и всички не очакваме те да приемат, че основите на една успешна управленска коалиция се куват не след изборите, а преди тях. И затова апелирам за съдържателен политически дебат и честна игра в предстоящите седмици. В противен случай ние сме обречени да повтаряме, както и днес, процедури, в които все повече хора не виждат смисъл и ги възприемат като процедури изпразнени от смисъл. Така че още веднъж благодаря за усилията
и заповядайте, господин. Господин президент, първо ние благодарим за доверието, че връчихте третия мандат на нас. Излишно е да ви казвам какво се случи, защото беше публично. За първи път подобни преговори се водеха публично пред очите на всички. Ако има някакъв позитивизъм в това, което се случи, е, че в крайна сметка ние разговаряхме с всички политически партии без една. Нито първия мандат разговаря с всички политически партии, да не говорим за втория. При третия мандат имаше разговор между различните политически субекти в този парламент, които най-вероятно ще бъдат и в следващия парламент, и в някаква степен се постави някаква основа на чуваемост, ако мога така да се изразя. Установихме, че нямаме, що се отнася до целите през страната, нямаме особени различия и бихме могли да вървим заедно по този път. Разбира се, политическата мъдрост не достигна в една партия да вземе в момента решение, но може би, ако гледаме позитивно, това е една добра основа следващия път да не изпаднем в същата ситуация. Какво ще се случи, времето ще покаже. Така че ви връщаме мандата не изпълнен. Благодаря. Междувременно предстои ми отново назначавам служебно правителство. Списъкът с възможните министър-председатели или така наречената придобила известност домова книга става още по-къс и разбира се, частично се обнови с избора на госпожа Райана Зарян за председател на Народното събрание. Тя е и единственият потенциален кандидат за премиер, с когото не съм обсъждал възможностите за съставяне на правителство и ще я поканя още днес, за да проведем този разговор. С всички други вече съм говорил, но ще ги чуя, за да разбера дали има промяна в тяхното становище. Помните, че те категорично отказаха да поемат поста министър-председател. И държа също така да отбележа, че ще продължавам стриктно да се придържам към повелите на Конституцията, но и напомням, че последните промени драстично ограничиха периметърът ми на действие. И понеже някои сайтове целенасочено разпространяват клюки, още по-удивително сериозни медии и анализатори някак си селективно ги попиват и разпространяват още повече, искам да използвам случай да ви питам и да ви помоля да дадете така повече информация дали представител на президентската институция е участвал на ваши сбирки, партийни на сбирки с други партии. Не. То няма как и да... Аз дори си знам, че някой е казал нещо подобно. Поне на срещи с други политически лидери или представители, никой не е присъствал, на които ние сме били. Никога не е присъствал представител на президентството. Аз мога с голямо време да кажа, че ако имало срещи извън нас, там също не е присъствал представител на президентската институция. Още повече ние сме водили разговор за реализация на третия мандат. Всичко останало са глупости, ако мога така да се изразя по-разговор. Добре. Благодаря. Благодаря на медиите.